Това, което става днес в областта на изборното законодателство, поне през последните години, е без прецедент. Само 15-тина дни преди деня на изборите да продължават промените в изборните правила. Давате ли се сметка, аз се питам, дали това е израз на политическа и управленска неспособност на мнозинството, а ако имаме по-високо мнение за мнозинството, дали темата с квадратчето не е опит да не се обсъждат истинските проблеми на България, това, което трябва да прави президента, а да се занимаваме с действителността или недействителността на гласа в квадратчето. Аз нямам отговор на този въпрос, но който и да е от двата, той никак не е добър за днешното състояние на нашата страна. И сега по двете теми. Забележете, че вие ни предлагате две промени и двете, най-меко казано, спорни, а дори и противоречащи от конституционна гледна точка. Едното е как да се оправдае задължителното гласуване, което по българската конституция продължава да бъде право и единствено право. В други правни системи това може и да не е така. Но усилията да се каже, че едно право може да се трансформира в задължение чрез проста законова промяна, според мен е насилие върху конституцията. И върху това, че в България десетилетия наред, до не толкова отдавна, гласуването е упражнявано като задължително, но по политически, а не по законови причини. Вие правите дори още крачка назад, превръщайки едно фактическо или политическо състояние в юридически задължително. И втория спорен въпрос, т.е. за секциите, аз няма да го засягам, тъй като Конституцията прокламира, че всички български граждани имат еднакви права, независимо от това къде те се намират. Така че въвеждането на критерия Европейски съюз при гласуването на президентски избори е несъотносимо, тъй като ние не избираме Европейски парламент, за да даваме тази възможност на хората, които имат отношение към Европейския съюз. Що се отнася до темата за квадратчето, вие предлагате две различни решения. Аз съм озадачен, ГЕРБ всъщност какво иска. На обяд те внасят предложение всички тези гласове да се броят за действителни, което има логика, след като се предвижда такава възможност. Малко преди изтичане на времето за внасяне на предложение, на същия ден, чрез свои представители, те участват в едно коалиционно предложение, в което казват, че тези гласове ще се броят при избор на президенти на кметове, но няма да се смятат за действителни, когато се отчитат персоналните резултати при изборите за общински съветници и парламент. Защо? Това ли е надеждата на по-малките партии в парламента да продължат да съществуват благодарение на такива изборни каламбури? При едно и също състояние, един и същи вод, в единия случай действителен, в другия няма значение. Така че, ако трябва да сте последователни, вие сте длъжни да кажете. Необходимо е да има 50% участие в изборите, както е за президент. Това условие се спазва, защото тези гласове се броят за действителни при първоначалното гласуване. След това вече при отчитането те също трябва да са действителни. И тук възникна конституционния казус. Може ли една валидно изразена воля на българските граждани да не бъде зачитана? Та нема тези хора са невменяеми и не знаят какво правят. Напротив, някои от най-критичните, които не могат да си изберат кандидат, вероятно по този начин изразяват мнението си. Но и това е безсмислено, защото те сега могат да го направят или като не гласуват за никого, или като зачертаят цялата бюлетина и всички кандидати. С нищо не би се различавал ефектът от тяхното гласуване, както е в момента законовата уредба. Затова именно опита да се реши едно решение, което само по себе си не издържа аргументи, води до следващи проблеми. И искам да завърша с именно изтъкване на това противоречие, че по начина по който действате, вие все повече обезсмисляте самия смисъл на демокрацията. Защото ако в един момент всичко натрупване на напрежение се трансформира в това, че хората не одобряват нищо, ще се окаже, че нищото ще трябва да ги управлява. Тук няма такива рискове, за каквито говори предишния оратор, че можело хората да изберат този, който не подкрепят, защото добре, че поне Конституцията е правена смислено и там се казва, че на втория тур отиват кандидатите, които са получили най-много гласове.
Вероятно ЦИК ще остави да съществува квадратчето и на втория тур, но това няма да има значение, защото избран ще е този, който е получил повече от гласовете за единия кандидат. Но наистина е политически странно, че ако хората не виждат, че парламента се занимава с действителни въпроси, а се играе с тяхната воля, те могат по този начин да изразят своя протест, преди наистина да го изразят въобще противопоставяйки се на парламента и на държавните органи. Това е най-големият удар, който вие нанасяте с тези упражнения две седмици преди изборите. Така че каквото и да приемете днес, то наистина няма да повиши доверието и затова дано хората търсят смислените решения и да поискат от политиците такива смислени решения. Аз говорих повече за въпросите, които опират до Конституцията и политиката, но правилно обръщате внимание за третото предложение, което пък без да поставя конституционни и законови въпроси, поставя въпроса за увеличаване на възможностите за злоупотреба в изборния процес и то точно зад граница, където този контрол поначало е по-малък по разбираеми причини. И аз се чудя как могат хора, които даже участват в президентската кампания, да говорят, че поставянето на втора урна с нещо ще облекчи гласуването. Но това е някакъв абсурд. Ако сегашната урна се запълни с бюлетините, няма ли да се използва резервната, в която да продължи поставянето на тези бюлетини? Вие не предлагате увеличаване на състава на комисията, за да поеме тези хора, които ще гласуват на президентските избори и на референдума, а казвате, ще сложим втора кутия. Ма това е крайното действие, защото проверката на документите, отбелязването в списъка, предоставянето на бюлетините, влизането в тайната стаечка за отбелязване на вота е времето, което изисква най-много продължителност. Самото пускане на бюлетината почти с нищо не влияе на изборния процес. Така че ако сложите и 2-3 кутии, това няма да ускори почти никак самото гласуване. И възниква правилно въпроса, дали това не се прави, за да може някой да внесе още една кутия, нали, пълна с бюлетини. Аз наистина не виждам нещо, което да променя осезаемо изборния процес с тая кутия. Затова не дайте да говорите. Да. За да не утвърдя позицията, поради която днес сме тук, а възможността, именно възможността тези дебати да приключат след изборите на практика, аз ще бъда много кратък, но пределно ясен. Сега сме тук, уважаеми народни представители, заради липсата на всякаква логика, разумно и разумност, но наличието на сбъркана философия. Сбъркана философия от творците на този изборен кодекс. Уважаеми народни представители, големият отсъстващ от настоящия изборен кодекс, а и мисля от този дебат, това е правото. Разбирането за правова държава, разбирането за представителна демокрация и разбирането за начина на формирането на властта чрез избори. Вие с този кодекс не само затвърдихте това отсъствие, а и го задълбочихте. Ние от БСП, от нашата парламентарна група, от БСП Лява България, сме последователни в отхвърлянето против разбирането, че едно право е задължение и че изборите и положителния вот за е вот против всички, против властта, каквато и да е власт. Дори липса логика в построяването на изречението «гласувам за, за да съм против всички». Нелогично и недопустимо е чрез отрицания да подкрепяш. Правото на избор означава възможност за избиране на тези кандидати за органите на държавната власт, които според избирателя отговарят на неговата преценка за и вижданията му. Чрез упражняване на правото на избор се формира състав на изборните държавни органи. Възможността да не се подкрепи никой от кандидатите противоречи на същността на избора като такъв. На практика се облагодетелстват партия или коалиция, която е получила най-голям брой гласове, но не достатъчно за да сформира даден орган или мнозинство в него. Всичко това, не на последно място обаче, води и до принизяване на влиянието на този орган и на техния авторитет в обществото. Ето защо ние сме предложили на практика в целия изборен кодекс това прословото квадратче, защото както и да го въртите, то си остава едно нелогично, без никакви правни последици квадратче. По-точно с негативни последици квадратче. И ние сме предложили неговото отпадане,
а и също така подкрепяме позицията на останалите вносители против задължителното гласуване. Това е била наша константна позиция във времето, говорихме го, гласувахме против, когато гледахте този изборен кодекс, ще го направим и днес. Благодаря, господин председател. Уважаеми господин Стоилов, прав сте за двата варианта, които описахте, но освен неспособността да се справят с тази материя и отклоняване на вниманието от наистина важни съществени обществени теми, има един трети вариант, който, разбира се, не изключва предните два, но е също доста логичен. Създаване на хаос преди и по време на изборите водещ, разбира се, до по-голяма възможност за манипулация. И това прозира, свети доста отчетливо в предложението на ГЕРБ. Забележете, те предлагат да се поставят повече избирателни кутии, повече урни, но не предлагат увеличаването на секциите, не предлагат увеличаването на състава на съответните секционни избирателни комисии. Той и сега има тази възможност при изчерпване на възможността да се пускат бюлетини в една избирателна урна, при изчерпване на капацитет има втора избирателна урна, резервна. Поставянето на повече избирателни урни в една и съща секция при един и същи числен състав на секционната избирателна комисия ще доведе категорично до по-слаб контрол на произвеждането на изборите. Едни и същи хора ще бъдат на двата печата, едни и същи хора ще бъдат на изборите, но ще има няколко секции. Как тези едни и същи членски състав на СИК ще контролира повече избирателни кутии? И очевидно е как и какво те целят. Мала манипулация на резултата. Благодаря. Благодаря ви, господин Попов. Благодаря ви, уважаеми господин председател. Аз няма да влизам в амбулантния характер на политическата аритметика, която царува тук. Това обаче, което господин Кирилов аз споделих в комисия и явно вие не сте ме разбрали, е, че разбирането за негативен вот е абсурдно. Вие говорите, че до сега е имало практика, това съм казал. Не. Казвам ви и ви обяснявам, че изборите са механизъм, при който се измерва общественото и влиянието на отделните партии и кандидати. Те не са място за протест. Мястото за протест и по конституция е на площада и той не е анонимен, както е това нещо, което се случва. Той не е унищожаване на някакви гласове, както сега се готвиме да го направиме, а е заявяване на позиции. Ето това обясних в празна комисия. Абсурдно е при избори да има негативен вот. При избори винаги се избира и за това се избори от това, което има. А който не му харесва това, което има, намира друго решение. Или си създава партия, или си създава инициативен комитет, или излиза на площада и протестира. Концепцията е сбъркана на негативния вот при избори. Това е обясних в правна комисия. Самия опит да търсиш негативизъм при определяне на влиянието на партиите е абсурден. Той може да доведе точно до съсипия на демокрацията. Това ви обясних. Особено когато стимулираш чрез правни норми гражданите да гласуват срещу конструирането на органите, които се избират. Ето това обясних. Сега го правя по-кратко в рамките на процедурата. Хубаво, че ме споменахте. Но няма как да се измъкнете от този сляп кош, в който самите вие се навряхте заради тази амбулантна политическа аритметика, даже не и математика. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Миков.